Добре дошли на нашата виртуална разходка сред най-модерните симулатори на Медицински университет Варна, където съвременната технология среща постиженията в медицинското образование. Присъединете се към нас, докато изследваме иновативните практики, които формират бъдещето на обучението по медицина и дентална медицина. Нашето пътуване започва с роботизираната система Da Vinci, която включва симулатор за усъвършенстване на хирургични умения в 3D виртуалната среда на тренировъчната конзола. На високотехнологичния симулатор нашите студенти упражняват използване на вътрешно въртящи се хирургични инструменти, движение и контрол на камерата, смяна на ръцете, разрези и коагулация и други разнообразни сценарии. Вградените показатели за изпълнение на процедурите помагат на обучаемите в реално време да оценяват уменията си и да проследяват напредъка си. Влизайки във виртуалния свят на Da Vinci, нашите студенти овладяват управлението на хирургичните инструменти, от прецизни разрези до сложни процедури и вземане на решения под стрес, симулаторът Da Vinci подготвя студентите за операционната зала. Зад следващата врата на симулационния център на Медицински университет Варна ви представяме нашите реалистични пациенти-симулатори, които пресъздават разнообразни клинични състояния. С симулаторите iStan и Apollo навлизаме в обучението по анестезиология и интензивни грижи, където студентите практикуват управление на различни медицински състояния на пациенти. Симулаторите са с интегрирана роботика, която имитира с голяма точност човешките сърдечно-съдова, дихателна и неврологична системи. Тези съвременни технологии предлагат ефективни практически упражнения на студентите чрез преминаване през динамични медицински сценарии, в които те развиват професионалните си умения в областта на травматологията и спешната медицина. Също толкова реалистичен е майчено-феталния симулатор Лусина, който е основен инструмент за практическото обучение по акушерство и гинекология. Симулаторът предоставя възможност за промяна на позицията на тялото на родилката и разполага с различни симулации на раждане. От нормални раждания до сложни акушерски спешни случаи, Лусина подготвя студентите да се справят с всяко раждане с увереност. Нашата обиколка ни отвежда до високотехнологичните таск-тренажори на Медицински университет Варна, какъвто е лапароскопският хирургичен симулатор Lab Mentor 3, с който студентите навлизат в света на мини-инвазивната хирургия. Симулаторът е оборудван с 3D очила за виртуална реалност, което подсилва реалистичното усещане на клиничната среда. Това позволява на студентите да се потопят в атмосферата на операционната зала, докато овладяват лапароскопските процедури и инструменти, прилагани в общата хирургия, гинекологията и урологията. Запознайте се с другия таск тренажер с виртуална реалност VirtaMed Arthro S, използван в обучението на студентите в областта на ортопедичната хирургия. Симулаторът предлага възможности за усвояване и практикуване на основни артроскопски диагностични, терапевтични и хирургични интервенции в симулирана среда. Този симулатор развива уменията на студентите чрез комбинация от виртуална реалност, електромагнитен контрол и манипулации с реални хирургически инструменти. Терапевтичните случаи позволяват на студентите да практикуват и усъвършенстват новите си умения в различни патологии на коляното. Arthro S подготвя нашите бъдещи ортопедични хирурзи за предизвикателствата на операционната зала. Продължавайки нашата виртуална разходка, стигаме до ултразвуковия симулатор V-Medics, който чрез динамично изображение в реално време осигурява на студентите среда за обучение по образна диагностика.
Обучаемите могат да извършат реалистична ултразвукова оценка на сърдечни, коремни и тазови структури, да практикуват координация око-ръка и работа с сонда и да подобрят уменията си за разпознаване на клинични случаи. Следващият тренажер във фокуса на нашата обиколка е манекенът за аускултация на сърце, бял дроб и корем SAM3G. Симулаторът съдържа над 100 звукови явления с най-високо качество и честота, а вградените високоговорители позволяват на студентите да аускултират със собствен стетоскоп нормални и патологични сърдечни тонове, типове дишане и феномени от корем. Тези практически упражнения са от съществено значение за бъдещите здравни специалисти, които подготвя Медицински университет Варна. Няма как да подминем и да не ви представим два от нашите съвременни интерактивни симулатори – Anatomic Table и Body Interact. Anatomic Table е в услуга на студентите още в първи курс в часовете по анатомия. Интерактивният симулатор предлага изключителна визуализация на цялата анатомия на тялото в реален размер. Виртуалният пациент е легнал, а студентите взаимодействат с тялото, като го завъртат лесно, за да добият по-ясно анатомично-пространствено разбиране. Чрез включването на инструменти в софтуера, Anatomic Table осигурява среда за симулиране на оперативни процедури по естествен и интуитивен начин. Интерактивният симулатор позволява на студентите да визуализират кости, мускули, органи и меки тъкани. Това добавя ново измерение на образованието, което нашите студенти получават. Body Interact е вторият интерактивен симулатор, до който студентите имат достъп дори и в извънкласно време. Виртуално симулираните пациенти с широк набор от клинични сценарии и състояния са безопасна, завладяваща и реалистична обучителна среда за студентите по медицина. Практическите упражнения с симулатора развиват у студентите критично мислене, умения за екипна работа, управление на лекарствата, комуникация с пациентите, приоритизирането на задачите и интервенциите. А най-хубавото за студентите е, че могат да практикуват с Body Interact от мултитъч екрани, лични настолни компютри и мобилни устройства. В края на нашата виртуална разходка ви представяме модерният инструмент в денталното образование – Expert Dental Simulator, който е неизменна част от практическото обучение на студентите по дентална медицина в нашия университет. Наличните 40 работни станции са оборудвани с електронно контролирано позициониране на пациента, за да се гарантира оптималната позиция за работа на всеки студент. Допълнително, станциите разполагат с интегрирано водоснабдяване и засмукване за улеснение на изпълнението на различни процедури. Симулаторът предлага големи пространства за съхранение на необходимите материали и инструменти, което прави процеса на обучение реалистичен, организиран и ефективен за всички участници. От индивидуално обучение до групови дейности, с Expert Dental Simulator на разположение, студентите по дентална медицина развиват своите умения и се подготвят за бъдещата си професионална практика. Добре дошли в бъдещето на медицинското образование в нашия университет!